Приятели, днес ще играме на Foot Draft и почваме. Draft. Така. Ще изберем... Опа, аре бе. Окей, ще пробваме ето тази, тук. Игра. Така, кой ще изберем? Коста. Мюлер. Много добре. Окей, това е доста добре. Тан, Ван Мата. Погледнете, Мата, видяхте. Ще кажете, че Мата. Всеки си Мата, би избрал Мата. Така да е толкова. Лилава карта, Танкс Клаб, първата ми лилава карта. Вау, кой е той? Да, но ще пробваме с този тук. Тъй свършва ден. Така. Още един Манчестър Сити и Юнайтед. Ето това тук. Окей. Това. Бруно. Това е добре. Къде е ето този тук? Така. Алба. Добре, браво, Ники. Суарес. Така. Ай, почваме резервите. Ще вземе това. Кой ще вземе този тук? Ето е хубав предъл. Този. I am the one, the way your son don't need a gun. Вижте, че имам стрито 94. Това е добре. Ще вземете това тук. Бронзовото. И така. 79. Дайте ще пробваме това. Така. Ой. Право. Арбе. Я мога да го нацеля. Така, кой? Робърт Левандовски. Нищо. Той не ме кефеше много. Нищо. Така, браво на мен. Това е първият драфт, който снимам с такова. С драфтовете. И после ще играме мачовете. Какво си мислите вие? Че няма да играем? 100 Чеймс 3 танк стоящите. 100 Чеймс 3. Така, ние ще продължим да се отваряме, като не ги...